Мачвам 2 мача в 2 минути. Първият мач, който ще представим на вашето внимание за неделя, е голямото дерби на Англия между съставите на Манчестър Сити и Арсенал. Виждате първия срещу втория. 6 точки преди нас за Арсенал, но Манчестър Сити е с мач по-малко, който е срещу състава на Бърнли. Да предположим, че ще го спечелят. Стават 3 точки. Сега това е директен мач. Виждате моментната форма. Манчестър Сити в доста по-добро моментно състояние. Биха ги за купата 2-0, бият 4-0 Ливърпул, 3-0 бият Челси. Състава на Арсенал под някаква напрежение, мини криза, трудно играят, ще дойдат след мач от Шампионска лига с Спортник Лисабон. Ще има, може би, ротации, ще има някаква умора, психическа, физическа. Като цяло играят доста трудно на Етихад. Последните 9 мача имат 7 загуби. Април месец може да кажем, че това е най-любимия месец на Гвардиола и на Ман Сити. Последните 4 години от 23 мача имат 19 победи и 4 равни. Като цяло напрежението ще падне върху Арсенал и ние очакваме Сити да го спечели този мач на около 1,90. Втория мач, който сме избрали от неделната програма, е от серия А между съставите на Верона и Милан. Виждате Верона предпоследно место, 18 точки, вече са изпаднали, отдавна не играят за нищо. От друга страна Милан на трета позиция, 63 точки, също и те са в някаква мини криза. Доскоро бяха в борбата за титлата, вече се свлекоха на трето место. Може да паднат и по-надолу, така че този мач е задължителен за тях. Най-малкото, което е се реваншират пред своите фенове за неубедителните игри последно време. Може да кажем, че Верона е най-удобният съперник на Милан. Последните 10 мача помежду им 10 победи за Милан. Може да кажем също така 6 победи имат като гост поредни Милан срещу този съперник. За нас двойката на Милан на около 1,60 е чист подарък в този матч.